Трябва да има нещо да се пусне. Няма лошо. Те мъки да ги изкарахме тук. Гати лесидрен. Малко направим едно клипче, ще долу бутнем и аз. Сега, при това положение трябва напред. Така. Готов? Жив това. Раз, два, три. Раз, два, три. Газ, газ, газ! Среща го, братко. Това пътя, който трябва да излезем. Тук така това пътче. Каменището пътче. Още малко. Айде, след малко идвам да бутам и аз. Опа! Драги зрители, предаваме директно от Лесидрен. Почти сме на върха. Явно трябва да се включа и аз.